къде сме? Владислав направи супер отчаян опит да ни увлечем, by the way. Ето, има лопата отзад в багажника. Най-вероятно се пробва да ни гръмни и копне някъде. Е, това тук в ляво е магистралата, на която пробваме се качим. А музиката направо, ми накъдря петолинията и разбива нотите в нотната ми тетрадка, да ви кажа честно. Оп, магистрала горе. There is the highway, where is the highway? There is the highway, where is the highway? Да, това е нашето скрито оръжие. Като нямам с какво да плащам и Сияна ще пее. А пък аз и Владислав си плащаме в звяра, духовност. Оле-ле. God help me. Не мога е точно да стоя двамата. Добър ти тук и тук госпожа. Давай, да. Там е магистралата, не знам дали осъзнавате. Добре, да, към опълченец ли е свърне? Еми към опълченец! Вари, какво казва сателита, мен? Аз към то... Talk to the hand! Имам, разбира се, то това трябва да се коментира човеко. Това е толкова абсурдна ситуация. На 9 часа път от Румъния се чуем как да стигнем до Стара Загора. Тихо! Да! Владислав изглежда достатъчно убедителен, за да му повярвам, така че... Какво да кажа? Аз съм, нека другите кажат нещо. Сияна, what do you think about it, babe? I think that this is a very complicated situation. Cut this crap. Skip the accent, please. Talk fucking proper... Whatever, man. Speak however you can. Чакарака, motherfucker! Yeah, man. Бамба калама, man. Както казва един мой клиент в казиното... То беше сега. Пътка майна, свинка, скет! Яш ми корабе и усет! Да. Обяснява всичко. Да. Ни малко сме фърчи, пуска пей сърце в момент само. Познай родината, за да обикнеш. Бъркали сме таксито. Вместо за Румъния се качихме в... Хоремак. Да. Не, че ни пият някъде. Чирпан на 18 см ли? Чирпан. А, и плоди... Чирпан! Плодовитово! Мамо! Ау! Плодовитово, представяш се! Очакват ни... Очакват ни сърпово разстрелци... Или стет. Или стет е много готско село. Единственият българин бай Стефан 93 годишен овчар. Уауауи! Ужас, ужас!